Модел на годината – жена. Жена модел на годината – победител. Браво! Вероника Стефанова. Добър вечер на всички. Благодаря на госпожа Мария Бонева и Code Fashion за номинацията. Благодаря на всички гласували. В тази награда са събрани много труд, амбиции и мечти и я посвещавам на двете ми дъщери. Ще се радвам някой ден да наследят. Благодаря ви. Благодарим. Модел на годината жена за 2021. Здравей, е Вероника Стефанова. Поздравления. Тази вечер ми напомниш на Мерилин, само така с малко по-дълга прическа. Кажи ми, как се чувстваш с тази награда в ръцете си? Много благодаря за наградата. Безкрайно съм щастлива. Толкова се развълнувах, че едва събрах думи да говоря на сцената. За мен тази награда означава много. Наистина в нея са концентрирани много мечти, много труд, много... Нали, периоди, в които съм била далеч от семейството ми, за да развивам кариерата ми на модел. И един ден тя ще е един голям, ще остане един голям спомен за моята кариера и ще има място до най-важните предмети в моя дом.